Так, аз съм Кресна и ще играем на друга игра. Пуснете лайка, моля, искам бамта да започне. Защото много букси да игра, ще игра на друга. Паскайте лайковете, за да вземем Silver Place бутон. Опа, ето тук. Ето. Така. Това е версия като Half-Life, ако не сте я играли. Екана е. Тати не искал ми я изтегли. Аз я изтегли. Do you want to get 1 million Robux in 2025? If you want free Много Robux, ги мога. please follow Аз me. пък I tried 500 this. Robux. Той е тук и те, нали го знам? Тъпи робоксове. Не тъпи. Коя карта искате? Ако искате баклама, абонирайте се за канала, ако искате. С града лайкнете. Аз искам с града. Този. Ади. Трябва да чакам да зареди. Ти питам тати, ако може да направи с картата, да качвам много дълги видеа. Да. Иди, давай, бе! Ако чувате какво търхам, че е един дървен нож. Ето. Така изглежда играта. Ето тук, като натискам. Тук може да спалнем такива глупости. Но за после ще спална такова. Чакайте, бе, къде съм? Това се едно нещо е гръбнало. Аз мога да го пратя отдолу в картата. Добре, мога. Отивай. Добре. Тук има глупости. Спана и туз. Или туз. Спана чудовища. И тук. Там. Трелнаха ме. Само ако мога да се жива. Нищо не става. Ще играем на... Ако искате Roblox, той акаунта ми свързан от компютъра. Игра съм с 3000 акаунта. Ето вижте, ето ми го акаунт, има 230 приятеля. На паркур. То с паркур съм играл, майче. Аз съм минал много паркур, аз съм минал около 310 нещо, май. Още. О, menina, Kumaya, Enes Kumaya, Tokomina, Kumaya, Kumaya,
хора така. Чухте как пее на Squid Game част от песента. Добре, този го няма тук. Само да не взема да спра видеото. Да, който и за 400 лабъкс. Не, добре, ще лепна и ще се променя с кино. Не от тук, а долу. Не! Имах 500 Robux. Аз да знам. Акаунтът е свързан, имам ето тази коса. И тук да не пипаме. Тук бе. А тук май са заглавите. Да, тук са заглавите. Давай бе. И това ново лице. Малко ме забива, но карай. Като ще променя скина, ще спирам видеото. Ето и. И той. Това. Не още. Моя комая. Това. Не. Много събъркам. Това беше видеото. Айде, чао.